Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие гледате Фулклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. И днешното издание на предаването обещава да бъде интересно. Първо, защото сме подготвили за излъчване дозина народни песни и танци. И второ, ще ви срещнем с пчеларя Петър Станев от Велико Търново, с който и ще говорим, и ще вадим мед. Разбира се, днешният сценарий включва и една рецепта с мед. А в рубриката Етнонаходка ще ви срещнем с ансамбъл за изворен фолклор Капанска китка от разградското село Гецово. И така, след като стана ясен планът за днес, сега можем да стартираме с първото музикално изпълнение, предвидено за това издание на Фолклорна трапеза. Започваме! Тази хубава песен, чиято обработка е на Цветанка Варимезова, а изпълнението на вокална формация Деница, сега е време и за срещата ни с пчеларя Петър Станев от Велико Търново. Той не само допусна екипа ни в своя пчелин, но беше и така добър да сподели с нас детайли от работата си, свързана с грижите за пчелите. Вижте и чуйте всичко! Здравейте! Първо искам да ви благодаря, че ни допуснахте в имота си, тук съвсем близо до Велико Търново, в Предбалкана. Нека първо да се представите. Петър Димитров Станев се казвам, 40 години съм, от Дипелет. Тук ми е пчелина разположена с овощна градина. От кога се занимавате с пчеларство? Значи активно с пчеларство се занимавам от 6-7 години. Тъй по-мащабно, преди това беше любителски. Защо пчелите са толкова важни? И по принцип, то всичко е свързано с тях, така че нали, опрашвания на всякакъв вид култури няма как. Без тях, нали, правилно са казали, че света ще, като изчезнат пчелите, света ще загине. Колко кошера имате? 90 кошера са тогава. И са в процес на увеличаване. Сам ли изработвате самите кошери? Всичко си го правя сам, да. От началото до последното нещо, сам си го изпълнявам всичкото. Да започнем от това,
На какви характеристики трябва да отговаря един кошер, за да е функционален за пчелите? Трябва да е направен предимно от както ти трябва да бъде, от сух материал, да е всичкото както трябва да бъде, нали, да се издържа там в продължение, да може да се го ползва 4-5 години, защото има много, които са на втората, даже има и на първата година, като изкарат на зима и самия кошер се разпада, почва да се отваря, което е недопустимо. Важно ли е какво дърво се използва? За дървото не е толкова важно. Какво ще бъде? Предимно са чамови. Добре. Днес ще ни покажете как добивате меда. Така ли? Всичко от мойка да ви покажа. Значи мед, прашец, нали, производство на майки, всичко, което е свързано с тях. Добре, любопитни сме да проследим процесите. Продължаваме към самия пчелин. Вече се намираме съвсем близо до първия ред кошери. Какво ще ни покажете? Значи сега ще съберем прашеца, който са събрали пчеличките, и ще обясняваме в последствие какво ще стане. Да. И тук ти искаш му доближа и на него да заснима. Колко време е събиран този прашец? По принцип за около ден и половина. Почти всеки ден се събира. Сега, значи, лятото го събирам, понеже нямам възможност всеки ден, през ден го събирам си. От тук той е натурален, както е в суровието. От тук той се прибира в къщи, през сушилня и готов за консумиране. За непосветените да обясните какви са тези кутии. Значи това тук са оплодни съндъчета, в които се оплождат майките, за после става за създаване на ново семейство, за подмяна на старите. И сега ще направим една демонстрация, като фаним една майка и да я бележим както трябва да бъде. Добре, нека да погледнем. Ето това тук са рамчиците, които са един вид, нали, умален вид на кошера. Ето тук сега ще търсим майката. По какво ще я разпознаете? Тя е по-различна, малко по-голяма е. Ето я. Даже не знам, че... Виждали са? Да я снима. Ето я майката. Тя е, видимо, е по-различна от друга. По-дълга, като че ли? Да, по-тъничка, по-дълга. Ще си я бележим, ще си я маркираме. Защо я бележите? Бележката е, по-лесно се вижда и по принцип са различните години, са с различни цветове, да се знае на колко години е майката. И е хубаво на две, максимум на третата година да се подмини, защото не е ефективна вече. Почва да снася по-малко яйчеца,
по-малко ми събира кошера. И те са пет цвята. Жълт, бял, червен, зелен и син. И през 5 години се сменят. Сега какво и предстои да се случи? Сега я затваряме тук в една транспортна клетка. Ще изложим и малко пчелички за компания да му е да я хранят. Да не са мичка. Ето и това е готовата майка вече, която е за транспортиране. Чакай да я заснимем. Не е хубаво на слънце да седи. Защото на слънцето за 2-3 минути до там с нея. И тук сега рамките ги връщаме обратно и след един ден се слага маточник, от който маточник се излюпва нова майка и след 14 дена същото упражнение се повтаря. И го затваряме. И това е по принцип за майката. Сега ще видим, ще отидем да ви покажа малко семейство, което е създадено от водка. И след това ще отворим вече кошера и да обясним в него всичко. Добре. Тук сега ще покажем едно ново семейство малко, да е наречената от водка, което е на 4 рамки. Тук така да се каже заготовката. Да, тук е създаването, първоначалното създаване на един кошер. Ето тук една рамка с основа е поставена за изграждане. И тя е изградена доста добре даже. И по принцип няма кой знае какви големи грижи тук. Ето сега една рамка голяма, която е ето пило има. Яйца има, сега ще търсим да видим майката къде. Изглежда страховито. Ето ако иска да снима излюпването на пчеличките. Не знам, ще... Може да приближим към камерата. Ето как се излюпват пчеличките. Чакай да си я допра до мене, че ми тежи. Ето я. Виждате ли как се изяда капаченцето? Е. Да. Млада, ето я тука. Ето ги. Ето как мърда. Нека да отидем до камерата да покажем прашеца. Ето го вътре в кутийките, то се вижда край нектара. Пчелите са жълто, всъщност носят прашец в момента. Че прашеца носят, да, то е по крачетата. Те така го полепват по тях, по краченцата и после в кутийки го носят. То виж колко е шаряно вътре. Има всякакъв цвят. Какви култури растат наблизо? По принцип тук е малко горис район. Билки всякакви има. И каквото се си е, нали, там сега в момента слънчогледцев ти, по принцип гора Липова има много голяма акация. Предупредихте ни, че тук ще е сложно. Какво точно ще се случва? Да, ето, тук е прашецолавителя, през който минават пчеличките с дупчици. Когато мине пчелата през него, топченцата, прашеца от крачетата се остръгват и падат на дъното на кошера. Има мрежа и падат в това чекмиче, което вадихме отзаде за прашеца. И по време на пашите, когато събират мед, летвички от граничителите отстрани се отварят, за да може пчелите спокойно да преминават с нектара, да не се тормозят през дупчиците на прашецолавителя да минават. В момента няма такъв такова нектаро отделяне в природата и затова аз съм ги затворил. Да се събират прашец. Ето сега отваряме един редовен кошер. Това тук е магазина, където събират меда. Лекичко. Значи ето меда, който ще бъде за нас. Ето го. Това е восъчна пита, запечатана отгоре за събосък. Който, да, ето го меда. Тук е празно, не напълнено. В момента те вече приключват със слънчоглед. Това е слънчоглед. Той, виж как стои един меда по-жълт и никакъв такъв. Цъфна, жълто. И сега ще го махнем магазина и ще да погледнем в семейството.
едно семейство, ето пилото, дето са, показахме долу, че се лупят пчеличките. Ето го пилото. Ето. И пилото е много добре. Няма големи пропуски. Значи майката работи хубаво. Майката е добра. Ето тук има с прашец. Сега ще покажем на другата рамка, дето е много прашеца. И предимно от прашеца, най-вече те от него правят пчелите. Правят се с пчелно млечице. Оттам хранят това пило, младите пчелички. Ето сега и тук на тази рамка прашеца вече той го снима. Ето го е тук. Ти виждаш ли тук да го видиш? Да, ето го. Сега на него ще му го доближим да го види. От тази страна е повече. Ето го. И имах желание да покажем търтия, ама нещо не мога да ги намеря. Почнали са да ги гонят вече. Няколко думи за прашеца, с какво е полезен той? Използва ли се за получаването и на други продукти или единствено в чист вид? Предимно той за други продукти не се използва. В чист вид в него се съдържат почти всичките полезни витамини, които ги има в природата и във вид на които ги вземаме в лекарства. Не, най-хубава е прашеца, който има възможност да си взема прашеца. Значи в него има всичко, там лошо няма. Ето тук сега има, не знам дали ще се види на камерата, млади пчелички, които са още на ларви, захранени с пчелно млечице. Ето ги, не са затворени кутийките, като червечетата. И ще са видели на камерата? Е бяло. Да, беличкото, това е ларвата. От това се излюпва пчеличката. Те го запечатват, захранено и с пчелно млечице и с този прашет, за който приказвам, и те от него правят пчелите. Кашечка правят, захранват ларвата и от нея се излюпва пчелата. Колко пчели има в един кошер? Сигурно е относително, да кажем, кошер с такава големина. По принцип, за да бъде ефикасен, казват, аз не съм, няма как да се бръд, казва, че един кошер трябва да бъде до 50 000 пчели. Преминали тази бройка, започват да се залагат маточниците, искат да се възпроизвеждат. И кошера се роява, което, нали, за нас пчеларите не е допустимо. И който го допусне това нещо е грешка. Защото кошера може и две трети от кошера да излезе като се рои. В кошера не остават пчели. И ти разчиташ да вадиш някаква продукция от него за годината. Няма как да стане. Всичкото остава за до година. Може би тук е момента да обясните и организацията на работа между пчелите в един кошер. Кои пчели каква роля имат? Да, по принцип пчелите най-напред майката снася яйцето. След снасянето на яйцето пчелата се излюпва за развитието там на ларва. На пчела се излюпва на 21-я ден. След това 20-21 дена тя е вътре в кошера, работи младата пчела, приема нектара, грижи се за отглеждането на следващите младите пчели. И на тогава става пчела, която излиза навънка да събира вече за нектар, за мед. Търтия се излюпва малко по-дълго, той 24 дена се излюпва, майката се излюпва на 15-16 ден. И общо взето организацията на кошера е това. И са много стриктни. Много са чисти, няма при тях, значи с някакви миризми, странични, с парфюми, когато доди някой друг, нещо страшно става. Чувствителни са на такива. Да. Трябва да бъдеш предимно чист и най-вече да си спокоен. Не си ли спокоен, проблем има с тях. Добре, от една такава пита, колко мед отделяте? На какъв период? По принцип от магазина тук, така долу, в малката пита, която снимахте, че от нея, ако е хубаво запечатано пълно да цялата рамка, около килограм, килограм и 100 мед излиза. Значи от големите рамки, които вадихме, само за пчелите, оттам мед за нас няма. Те са си за пчелите там. И ако имат вече нужда, ако нямат нектар или мед достатъчно, сега след 15-20 август се подхранват с сироп, да може да се направят запаси за зимата, да преживеят. Ваденето, по принцип аз тук в този район вадя три пъти в годината, акация, липа и билков мед. Август месец, това са трите плаши основните, които са при мен.
Защо не успяхме да видим Търти в този кошер? Какво е вашето обяснение? Ами, по принцип вече няма такова нектароотделяне в природата и пчелите започват да ги изолират, да ги изгонват от кошера и сега ще го раздразним, ако ги намерим. По принцип те вече трябва да са или по отстрани по кошера, или по дъното, защото той Търтия мед не носи, той само консуматор. И дето е казано, след тя пчеларската година започва от 1 август, не от януари месец, като другите. И те вече почват да се съгласят, нали, за есента, за заземяването и по-малко започват да ги гонят. По принцип масово търтейте май месец, юни месец, до година живот и здраве. Ако е, ще направим пак снимки, ще ги видим тогава сега. Изглежда сме на финалната права. Нека да обясните на нас и на нашите зрители какво предстои да ни покажете сега. Да, ето разпечатването. Ето една рамка, която е добре запечатана и напълнена. Значи разпечатването става посредством ножа или вилица, кой както му е удобно. Значи аз се разпечатвам по принцип с ножа. Всъщност махате восъка. Да, запечатката, капачетата на восъка, на озрелия мед, за да може като го сложим в центрофугата, той да излезе. Разпечатваме го от едната страна, после го разпечатваме от другата. И всъщност от една такава рамка, казвате, излиза килограм, килограм и половина мед. Да, когато е пълна, хубаво цялата рамка от край до край, от вече, около килограм и половина. Ето тук сега някъде има в дъното, което не го е фанало ножа, ще си го отворим с вилицата. Какъв е този мед? Този мед в момента е от липа, липов мед. А как се определя чистотата на меда? По принцип чистотата на меда се определя от пашата, която е в района в момента и трябва да има, като му се направи анализ, поне 50% да е от един тип полена вътре в него. И някой път се случва да не се извади чист мед, да няма, да са смесени и всичко отива за билков мед тогава. И общо взето е това. Няма кой знае. Ето още една рамка, която е в дъмната. Тази ще я разпечатам и с вилицата, защото с ножа няма да стане. Показахте ни цялата технология. От кого вие самия сте се учил? По принцип аз съм го наследил този занаят от дядо ми. И най-напред почнах като хоби. Впоследствие малко увеличихме бройката. Но е много трудно да го съчетаваш него с някаква друга работа. Да си работиш и трябва само едното. А можете ли да си позволите да сте само пчелар на този етап? Много трудно. Да не кажа, е невъзможно. Какви са проблемите на пчеларите в днешно време? Всички чуваме по новините, че съществуват проблеми. Най-главният проблем е изкупната цена, ниската на меда. Там е най-главният проблем. Както тази година, примерно, сега няма, то не, че няма, няма мед почти никъде. И една цена от 3,20, няма как колко си изкарал да я дадеш тази продукция. И ако се занимава само с него, да разчиташ на този доход. Все пак, много ли пчелари работят, да кажем, в района на Велико Търново, където сте вие? Не са малко. Доста са, да. Доста са и то с доста повече кошери от тези, които гледам аз. Какво ви държи? Предимно любовта към пчелите. Защото няма ли го, няма как да стане. Какво трябва да е отношението към пчелите, за да може да се разбирате с тях и да работите? Много да имаш, как и аз не мога да го кажа, ентусиазъм да го гледаш, да. И то е най-важното. И оттам нататък пак е любовта, което казвам. Нямаш ли отношение към тях, няма как да гледаш и да си пчелар. Нека да завършим с центрофугата. Казахте, че тук изтича меда. Да. По какъв начин? Тя е в момента е заредена. Да, тя е заредена. Сега те са подредени. Той се вижда през рамка са сложени. Сега ще я пуснем да се върти начинът управлението на центрофугата. Колко време ще се въртят така рамките? Истина 15 минути. След 10-15 минути се спира
И е готова. Ето сега. Тук ще пак ще отворим да тръгнем. Ето го. И меда. Колко време може да се съхранява меда? Значи меда няма срок на годност. Може 5 години, 10 години, 15 години, няма проблеми. И не само меда, всичките продукти, които са от пчелите, нямат трайност. В края на нашия разговор не мога да не ви попитам от името на зрителите, как разпознаваме истинския мед на пазара? Има много начини. По принцип, от когото са си вземали, препоръчвам да се купуват от там. Не, че на пазара не е хубав меда, но има и такъв, който не е качествен. Един път, който се е опарил, нали, примерно от некачествен мед, значи моите клиенти, които се купуват от мен, са всяка година се увеличават. Нямам надолу. Това е доказателство, че меда е хубав, който го. И накрая ще продължите ли да се занимавате с пчеларство и как се виждате примерно след 2-3 години или в по-дългосрочен план? Ще продължа да се занимавам, нали, ако няма нещо, кой знае какво да стане. И само напред ще увеличаваме бройката на кошерите. Имате ли помощник в тази работа? Да, имам до мен съпруга да ми. С нея. Благодаря ви много за гостоприемството и за всичко, което показахте и разказахте на екипа на Фолклорна трапеза и на зрителите ни. Живот и здраве и хубав добив тази година. Благодаря много. Фолклорна трапеза продължава с рецептата, която ви обещах още в началото на днешната ни среща. Тъй като днес темата е меда, повече от логично е да ви дадем и една рецепта, която включва мед. Рецептата е от град Бяла, Русенско. Нека да кажете какъв ще бъде този десерт и какви продукти включва. Този десерт се състои от мъжуни едно време, но за сега няма мъжуни. Ще сложим захар и мед. И малко и на лъжица две какао, за да доби цвета на мъжунената халва. Запържваме брашното. Така може да работите, да. Докато обяснаваме. Запържваме брашното, което сме загряли олио. И бъркаме, за да се запържи. Ще има за цялата рота. По какви поводи правите тази халва тук? Или се е правила в миналото? Тази халва се прави и сега, и сега хората си я правят, защото е вкусна и не е скъпа. Прави се за годежи, за сватби, за кръщенията се е правило и най-вече за празници. Независимо какви са, като десерт. Докато се изпържи брашното, слагаме захарта в вода, слагаме и две лъжици какао, за да стане да прилича на мъжинена халва. Водата трябва да кажем, че е сгущена. Водата трябва да заври. Да. Слагаме вода. И мед, една чаша. Брашното трябва да се изпържи. За него обаче трябва да се внимава. Трябва да се изпържи така, че като вземеш в лъжицата, да продължава да ври в лъжицата. Да е хубаво изпържено. И след това, когато е готов сиропа вече, с него, след изпържването, ще видите как ще стане цялата работа. Бързо и нескъпо десерт. Казвате, че сега няма маджун, затова заменяте с захар и какао, но преди каква е била технологията за добиване на маджун и помните ли тези времена? Да, помня ги, защото съм ги правила. Прави се маджуна от цвекло, сладко цвекло, което се нарязва, прицедява се, хубаво взема се сока от цвеклото и се вари до сгъстяване да стане гъст сироп. Или захарна тръстика. Също едно време имаше такива машини, които го цедяха. И от сиропа слага се в големи тави, припенва се и се сгъстява също, като капнеш да не се разлива самия маджун. Какво количество са си приготвили такъв маджун домакинствата? Те са си приготвили в големи делви. И така са го съхранявали? И те се съхранява в тия пръстените делви. След като се съхрани, вече хлюпва се, слага се на студено и си го ползват при нужди.
Прави се от него, от сладка, прави качамака, редко сладка. Прави с мъжун, пак се яде. И много, много яденета. Какво е сладка? И се правят и торти с мъжун и царевично брашно, защото на времето бяха гладни години, 46-7 година бяха гладни години и правяхме торти от царевично брашно. Тя беше станала, което децата сме си закусвали с това. И много работи могат да се приготвят с мъжуна. А сладката какво е? Сладката е, точат са листи за баница домашно, пикат са отгоре на печката или на сач. Не знам дали ще разберат какво значи сач. Тя е една ламарина, така леко овгъната. На нея се изпичат, да не се пригорят. И след като се изпекат, изсушава се това нещо, натрушава се, на отгоре се слагат чукани орехи. Орехи очистени и чукани. Заварява се по същия начин мъжуна с вода и мъжун и се залива, захлупва се, нито се пече повече, нито нищо. Това е обикновено за всички сватби се слага предварително с ракията. Първо изядат сладката и тогава им слагат вече яденето. Много интересно, наистина. Дежурно. Големи сватби ли сте правили тук? Сватбите бяха големи и като моята сватба започна от сряда, завършва в сряда. Ако взема да ви разправям... Колко души присъстваха на нея? Ами не бяха малко, цялата рода. И в срядата идваха свекървата с сестрите си да скроят ризите. Деча дарявам на сватбата. В четвъртъка пълняха дюшеците и органите, нашиваха ги, нашиванки се прави. В петъка идеха шафирките да напълнят възглавниците с слама, че да бъде повече дарено в колата. В съботата менежа. Зетя идва с музиката в булката. Свекървата нагласила кърпичката с жълтиците. Майка ми нагласила кърпичката с жълтиците и си разменяме кърпичките. Майка ми дава на зетя, пък свекървата дава на мене и се правеше менеш. Той значи, че свекървата е длъжна да даде пиндарата с панделката. На другия ден вече сватбата. Но забравих да ви кажа вечерта, когато вземат дъра, аз отидох и си подредих стаята, дето ще бъда в нея стая. Защото ни бяхме три търви, три стаи имаше. И отидах там, разтовариха ми дъра, подредих си леглото, всичко изхвърляхме на свекървата. И с моите работи съм се наредила. И свекървата седи на прага и гледа и вика, вика, също както аз се знам, тъй си ми наредила стаята, доди пригърна му, целуна му. И се зарадва. Значи, нали? Получила сте висока оценка. В неделята моите шафирки отиват да канят зетя за сватбата, да дойде да ме вземе. И там се правят разни шегички, правят от картоф, ще направят лукуми, от търкалено брашно, да могат, правят се майтапи шеги. И към 12 часа вече иди сватбата, с музиката, с всичко, с даряването. Като ме забулват, там има специални песни за забулването. И след като ме забулят вече, нарежда са моя род и аз трябва да се прощавам с мама, татко, с родата. И отвънка музиката свири, някой от певците пее там. Както се отделя стено, жито от сламата и се отделя мама от мама и всичко живо рве. Разделата започва. И оттам вече отиваме, аз съм с църковен брак, отиваме на църквата, след това и се връщаме от църквата. И свекървата ме посреща на прага. Почвам да я дарявам, което са кроили гласили там, почвам да я дарявам и тя ме дарява. И вечерта остава труда само на зетя. Аз съм вече мъжката страна. Остават само тяхния род и чакат за ракия. Дали е честна булката или ние. И след като и той свърши, почват вече да играят, да пеят, да лопат тенджери, тигани и тъй нататък, че сватбата е наред. Оттам разделят музиката на две. Едната музика отива в моя рова, булката в рода. Това? Да. Кога се случва? Същата вечер. Цяла нощ обикалят.
едната част отива на булката в рода, другата част отива на зете в рода. И тези хора се канят на отбулванка на другия ден, като и са по бащима, който я носи ракия и захарна трошена на бучки малки, да почерпят, че булката е наред. В понеделника идват родата пак да му отбулват. След като му отбулят, свекървата ги почерпва по някакви сладки, беше направила моята свекърва, беше много добра. И си отива. След обеда отивам да нося чорба на майка си. Деца уша съм я сварила. Носим с котела чорбата и там са събрали моя род. Пилешка? Пилешка, патешка, каквато има. Сква... Няма значение. Няма значение. И като свърши това, вече сватбата е свършила, но за младоженците не е свършила. Във вторника вече булката трябва да очисти къщата. Тупах, чистих в срядата, момина сряда. Там се разделяме вече с ергените, моя мъж с ергените, пък аз с момичетата. И той се казва моминска вечер. И на нея вечер идат... Ето в днешно време го правят преди сватбата, а в миналото е било след сватбата. След сватбата, момина вечер, раздялата. Те сега го правят преди. И идват ми с подаръци другарките, ми носят ми разни, по иначеника или някаква чашка. Ние кой знае, сега нямаш сервиз догас. И приключва вече. В четвърта булката на пиралото пире черги всичко. И така свършва сватбата. Коя година се е случило това? 52-а година беше. А в днешно време дава ли се още чиз на момичето от дома? Не, не. Не приготвяте вече така? Чиза в събота го вземат вече и това се е. И така, докъде стигнахме с рецептата? Сега се пържи брашното. Още малко да се опържи. Ето сега, като вземе да ври в лъжицата, значи е готово. Виж ли как започва да прави пътлачета? А в тази халва добавят ли си, да кажем, ядки или стафиди или нещо друго? Ами някои добавят, но то на времето беше сурмашлък, къде толкова с работи. Сега представяме автентичния вид на рецептата и нищо няма да добавим. Няма да добавяме нищо. Еми правим я така, както и на време са я правили. Ето виж как се промени вида на брашното. Е казахте, че се е поднасяла на такива семейни големи събития, да, и като на сватба. Да. Кога? По кое време на сватбата се дава халвата? Ами когато се слага трапезата, слага се първо халвата. На времето така бих. Десерта го слагат най-напред, след това и вече. Даже и баниците са слагали първо. А сега имаме го за десерт и като се наедат кой е ял, кой не ял, който иска яде, който не е. А тогава се задължително да опитат. Сега вече ще преминем по същинската част на готовата халва, да им как ще я направим. Добавя се постепенно, а не изведнъж. Не изведнъж. Има ли място, на което може да се объркат нещата в тази рецепта? Няма място, няма къде да се сбърка. Трябва, като се направи, тигана да я чист. Да се отлепва от стените. От стените. Ето, виждаш? Да, получава се. Тогава е сполучлива хълвата. Е, така, такъв е вида на мъжуняната халва. Колко време може да се съхранява тази халва, да престои? Два, тя няма какво да се развали в нея. В холодилника 2-3 дена може да стои. Какви други ястия е включвала старата сватба? За сватбата се готви ехния, зели. Да. Ето ви сега тигана как е чес. Значи това, че е готова вече. А то сок може да се използва, няма да се хвърли, ще се ползва за ушав. Да. От сушени плодове.
Тъй. Сега следва разсипването. Разсипването става на лъжички. Вероятно трябва да се изчака да е изстине, тогава се консумира. Ами, някои нямат търпение, не чакат много да изстине. Наистина, бързо става. Бързо и не е толкова... Икономична рецепта. Аз съм по икономичните манджи. И нека да довършим за сватбената трапеза. Какво се е готвило на времето? Готвише се боб, зели, яхни. Най-вече няма да хвърлят кокалите. И не се слагаш на всеки човек. Ами зарежда трапезата по средата и кой каквото си хвани, тако седи. Нека сега на всеки един наслагаш пръжола. А тогава беше насред със слага, някой може да ни опитат от месото. Могат да стопят само боба и зелето, пиперенца със слагаш, троши. В ресторант ли се е случила вашата сватба или в... Не, в къщи. В къщи един голям земник, наоколо наредени чергите и слагани пак дървени пейки и сядат на масата. Пак още преди мене са слагали трапезник и зарашник на земята. Сядат жените на едно коляно. Когато викне свекъра, тя да скочи по-бързо и да му даде вода. Защото ако е седнала, докато стане, докато се надигне, минава време. Булките сядат на едно коляно. Единия крак под нея, другия крак на коляно. И веднага става. И така. И това става. Вече не сме го сложили. Но обикновено и така се сипва. Готови ли сме? Готови сме. Благодаря много за тази рецепта. Изключително ми беше интересно всичко, което и показахте, и разказахте днес в фолклорна трапеза. Бъдете жива и здрава още и много да години. Живи. Пазете и разказвайте традициите на по-младите. Аз ви казвам, стига да има кой да ги поеме от нас. С това, уважаеми зрители, фолклорна трапеза приключва, но само за днес. Бъдете наши зрители и следващата седмица, когато серията от ястия тук от град Бяла ще продължи. Маджун халва – необходими продукти. Брашно – 3 супени лъжици. Олио – 1 чайна чаша. За сиропа. Мед – 1 чайна чаша. Захар – 1 чайна чаша. Вода – 500 мл. Мама на стоя дома си. Мама на стоя дома си, стоя не си ко стоя, нека додиш по седенките, стоя не си ко стоя, нека додиш по седенките, сядаш ли, барим възму ми, сядаш ли, барим възму ми, сядаш ли, барим възму ми, любиш ли, барим момите, сядаш ли, барим възму ми, любиш ли, барим момите, ни сядам, мамо, възму ми, ни сядам, мамо, възму ми, не сядам, мамо, възму ми, не любя, мамо, момите, не сядам, мамо, възму ми, не любя, мамо, момите, най сядам, сам за братата, най сядам, сам Дашките до чукури.
прегръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет. Днес във втората част на фолклорна трапеза ще ви представим ансамбъл за изворен фолклор Капанска китка към Народно читалище Просвета 1883, село Гецово, община Разград. Предстои да видим композицията Капанско веселие, както и интервю с представителки на ансамбъла. Екипът ни се срещна с капанци по време на участието им в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в град Хисаря. Казвам се Надежда Михайлова. Искам да използвам в момента да благодаря на целия ансамбъл за отличното представение и да им пожелая на тях и на семействата им много успехи. И на тая мъничка кукла, която е само на 8 месеца, която успя да издържи днеска цял ден, за да участва в нашия състезателен ден. Да. Представете ни я. Казва се Симона Цакова, на 8 месеца и сме от град Разград. А вие как се казва? Красимира Каврукова. От кога сте в този ансамбъл? Аз танцувам от 10 години вече в ансамбъла. Танцува нейният баща, бабата, дядото и общо взето цялото семейство сме в състава. Защо? И Войчо, да. Ами, това ни тегли, това е в нас, танците, най-вече това ни е родното село и се гордеем с него, искаме да допринесем все пак с нещо. Какво си пожелавате за Симона? Да е здрава, най-вече, да има късмет и след години, живот и здраве, да я видим на сцената като танцорка. Пожелавам същото и аз. Нека и вие да се представите. Нека да уточним за зрителите, че ви поканихме на интервюто най-малката участничка и най-голямата. Да. Ами, аз пораснах доста, вече съм на 73 години. Казвам се Пенка Матеева. От 64-та година аз съм на сцена. А в ансамбъла от създаването му. Като най-възрастен участник, какво си чувствате, когато излезете с всички тези хора на сцената,
всички на различна възраст. Ами, хубаво ми е, направо се разтапям, когато излезем на сцена. Какво е характерно за капанския фолклор? Ами, за капанския фолклор ние предполагам, че са поднесли. Казва се ансамбъла ни Капанска китка. Това е символа на самото село, на ансамбъла. Те са много известни с правенето на тия капански китки от оно време. Какво да ви кажа за фолклора? Те са с много, много известна старинна носия. От много години може би има носии, които са на повече от 100 години. Моите носии. Да, да. Вашата от кого е? От прабаба ми. А защо ви наричат капанци? Ами има много версии. Най-напред? Да. От капките на ризата. А другата версия е от времето на хан Крум или хан Аспарух, ако не се лъжа, когато са нападали византийците, са образували капан и от там казват, че нали, капан – капанци. Но по принцип по-точната версия е това, че на ризите има капки, откъдето… Сълзите на… Да, сълзите на момичето, когато е шило ризата. И се предполага, че от тогава носят името капанци. Thank you.
След това капанско веселие вече спокойно мога да поставя финала на днешната ни среща, приятели. Благодаря ви, че и днес избрахте фолклорна трапеза и бяхте зрители на всичко, което бяхме подготвили да видите. Бъдете с нас отново следващата седмица. До тогава!